Музей. Те са разбъркани. Да. Първата е А, 14-та коя е? Музея на 9-та. И 21-та? Ф. 17-та? Да. Ама и то гледай как го караме. Я да видим дали няма. Я читайте. Бяла сграда, зелена тревичка, червени цвечета отпред. Ах, древна, каква красива. И щбано като теб. Till you came around, and now my life's on the bounce. Just like that. And it's all because I walked your way. And it's all because I... But no, this should be broken. No, Nothing. You don't break anything. We broke it. It's okay. Yeah, that's okay. We have enough shit. Горната и долната. Значи две дълги и къси. Не къси. 4. 4 къси и две дълги. А тези са... тези са дълги. Късите са тия. Да. Къса с дълга. Много късно не са. Не, тия дългите са за епази. Добре, аз мисля, че гледаме тези тук отзора. Много мачката с пръсти. На здрава! Дай да сложим едно. Тетко, дай да сложим едно. Сега трябва да сложим едно. Ain't got nobody to call me baby anymore. No one since my baby walked out the door, out the door, out the door, out the door. Сам зарива ли си? Да, за циловита. И това На палестински ще си варя, да си купеш. Кога разбираме, че е приключило? Добре. Може да приготвим през това време чашки. Има всеки 9 чашки. Да. мислите, че ще има за 9 човека. Поманичка, как се размете? Писмите инструкции. Ето е лечно. Дяла ти като си по-сладка. Дяла тук. Не може. Така. Като наставим се така да различката само за нагоре. Ооо! Чакай, служи някъде. Базия там. Като да е пазя? Алто? Или какво е това? Това ми е алто. Кое? Сега ще го направиш.
това нещо ми трябва. Чакай, стига става на дома. Стига ли? Според мен не знам, една порция. Смисъл няма да е стига. Сега ще видя салатата. Спирам. Чакай, как да нарежем? Трябва ли ще ни видят салатата? Ще има сечение. Значи малко маканол за украса. Още малко нож. Бира. Бира и книга. Бира, нож и книга. Бира, нож и книга, да. Какво не чувам? Не чувам! Нож. Нож, бира. Салата. Голяма бира. Голяма бира. Ще трябва да се подаваме това, не? Голяма бира. Next. Цялото трябва да изпиша. Аз не пия такова. Не да се правя врата. Да се изплюша. И да кажеш, знаеш какво? А ние моли сме това? Не. Цялото село се направи тъща. Оптимо пей ма сдава криле. Да бяха в мене с така иначе. Да. Да. Ляво. Ясно. Ясно ли? Ясно. Ляво. Чакайте. Напред, защото няма място. Ще ги по-близо, по-отдавна. Десни! Айде пак десен. Десен! Давай! Десен! Леви! Десни! Баси! Леви! Това е най-трудното! Дайте малко значи! Дайте малко! 4. Десни! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Раз, два, три! Раз, два, три! Десен! Раз, два, три! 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 Айде, пачки! Не!
Кое от днешните предизвикателства според вас сплоти най-много отбора ви? Тичането на бъя. Сплотина е това горе, където се движихме заедно с ските. Да, защото беше първата. Some guys drive 5 series. Дали познавахте колегите си от вашия отбор преди този ден? Да, познахме ги, даже сме работили заедно. Много години. What's the criteria? Какво научихте нещо ново за себе си и за вашите колеги? Имаше ли нещо ново, което научихте? Не. Нищо. Да, как хора на фитнес не се задъхвам толкова много. Трябва по-често да Абсолютно сериозно. И за сериозно, че са супер целеустремени и са мотивирани да финишираме и много се радваме, че сме втори. И ако спортен сме готови на всичко и да пиеме на екс. From the beginning. We started running downstairs and some of us were very tired and we managed to sit together. Какво? Да бягам стопчета и то много дишаме. Момичета са невероятни просто. И ние също. След края на събитието капитана все още ли се остава същия или избирате някой нов? Или има друг лидер вече. Той си остана капитан. Така ми се струва. Ето капитана е най-добрият през цялото време. 3 пъти урежа капитана! Но имаме MVP, може да. А на кой анимационен герой може да го приличите? Уди Кълвача, защо на него? Защото е устроен и стънчен. Снажен, висок и строен. Тасманийския дявол, добре. Попай си е най-добре, бе. Виж ми и мускулите. Защото има мускулчетата. Фанелката с мускулите снимайте. Декстър, готови сме. А на коя кола бихте оприличили вашия отбор? Ние сме москвич на дизел. Окей. Добра ли беше комуникацията според вас във вашия отбор? Винаги сме били заедно. Мен? Да, бяхме много перфектна. Всички се разбирахме. Не ни млъкнаха устите. И всеки мислеше и тичаше и търчеше. Не мислехме много, но търчах. Имаме диплома за кафеварка. С какво според вас можехте да се справите по-добре? С тичане. Да, разбирам. Това с общината не бяхме върнали, трябваше да четеме преди да вървиме. Бащино и Демек трябваше да четете преди да вървите, така ли? Кога се почувствахте като един отбор? Като едно цяло? През цялото време. Даже след всяко следващо изпитание ми се стори, че се много добре става синхронно. Като финиширахме и сега разбрахме, че сме втори. Не! През цялото време. Като казахте имената. Чувствахме на дъските, се чувствахме най-такова. От началото още се справихме. Абе, най-хубаво се справихме според мен с това с връзването на кръга. Да, с въжетата беше много, да. Беше идеално. От началото. От началото до сега. До края. А с какво ще промени този ден следващия ви работен? Най-вероятно, по-скоро предполагаме, че ще се съберем може да отидем заедно на ски. Да отидете заедно на ски? Според мен сега това ще го дарите на менеджмента, те ще го анализират и ще набият с палки през краката, ако нещо не сме отговорили вярно. Следващия работен ден ще бъдеме... Че май ме фанаха. Разбираме само с поглед от сега нататък. Няма нужда да си пишем и да си говорим. Да, бе. Значи очаквам да не ви звъните повече на екстеншън. Ще се базикаме повече. We were already a good team. So it will not make big
big change. Yeah, because we were already a good team. we already know each other quite well. Yes. And to be on sick leave. Basically, if there was any doubt, then not. Мускулна тръска. Аспирин и чай. И ще бъдем благодарни, че седим на стола. И утре все пак сме почивка все още. Смятате ли, че сте победители? Сме номер едно. Аре, коя нас е? Champions, my friend! We are the champions, my friend. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Първият двор. Трети са първите. Отбор номер 1, Флотъл. На второто място отива при отбор номер 4, това са сините. И първо място отива при последните, ще станат първи.